Здравейте. Има ли проблеми с увеличаването на пенсиите? Позицията на БСП не е променена. Ние предупредихме многократно, че от 1 юли можеше пенсиите да бъдат повишени с 20% и от 1 октомври да направим цялата пенсионна система справедлива, като я преструктурираме. Това сме го заявили стотици пъти. То беше одобрено от нашите партньори в коалицията. Стигнахме до единодушие. Това, че на 1 юли вече днеска изтича срока и няма да могат да бъдат платени тия 20%, а само 6%, се дължи на следните субекти. Има такъв народ, ГЕРБ, Движението за права и свободи и Възраждане. Вие знаете, пред вас десетки пъти обяснявахме, че днес, на днешната дата, трябваше да се приеме двата малки бюджета, големия бюджет, държавния, където са включени трансферите към ДОО, за да могат хората, над 2 милиона пенсионери, да си получат добавките, които бяха залегнали в нашето коалиционно споразумение. Но тези четири партии, ИТН, Възраждане, ГЕРБ и ДПС, провалиха пенсиите на над 2 милиона българи от 1 юли тази година. Ако се приеме другата седмица, ДО, защо не може да стигне до 1 юли? Проблема е, че ако се приемат по-късно, това значи, че няма да могат да бъдат платени на 1 юли. Ще може в следващ период, който това трябва да отговори НОИ, най-вероятно в някои следващите месеци. Тогава ще възникне въпросът дали, аз това в момента не мога да ви отговоря, дали може с задна дата от 1 юли или не може, тъй като това трябва да се реши в зала за определения срок и съответно от НОИ. Но най-важното е, че тия хора, четирите партии, ИТН, Възраждане, ГЕРБ и ДПС, не се слушаха, не отразиха националния интерес, не дойдоха да се регистрират, разиграват си политическите игрички. Пет пари не дават за хората, които отиват до изборните урни да гласуват за тях, а можеха просто да се регистрират, да в дневния ред да въведем и да гласуваме. Господин Гечев, означава ли, че ако гласуват в пленарната зала с задна дата от 1 юли да бъдат изплатени в този размер, за който вие казвате 20%, няма ли да стане това точно като законодателно? Ако парламента гласува, може да стане, но въпросът е защо трябваше да стигаме до тук. Едва ли някой ще бламира нещо подобно? Не мога да кажа едва ли някой ще бламира, защото ви казах, че четирите партии, ИТН, ДПС, ГЕРБ, казаха, че абсолютно всичко ще подкрепят, така или иначе свързано. Ама вече ще подкрепят, но защо бламираха българския народ и защо блокираха? Аргументът им беше, че дневния ред е днес е на твърде късно от управляващите. Не, това са пълни измишльотини, това е, как да ви кажа, нямам точна дума, да поставиш над 2 милиона души, да ги лишиш от 1 юли на уговорени, включени в проектобюджета, готови за гласуване, постигнато споразумение и да го торпилираш, когато знаеш, че става дума за милиони хора и да се разиграваш коня тук и да преследваш някакви смешни политически цели, това не е приемливо и те ще бъдат наказани. От отговора на въпроса на колегата стана ясно, че не е погребано. Има вариант да се приеме законопроекта така, че да има пълното увеличение от 1 юли. Добре, винаги има варианти парламента да направи поправки. Въпросът е защо трябваше да стигаме до тук? Защо има български политици, които разиграват българския народ? Защо техните партийни интереси са над интересите на милиони българи? Защото не само пенсионерите, но даже пенсионерите над 2 милиона души, те са от различни партии. Ние когато настоявахме и предупреждавахме, това не са избиратели само на отделна партия. Това са нашите родители. Защо постъпват така с тях? Аргументът на ГЕРБ ИТН беше, че вчера вместо да бъде като точка заложен ДО, например, било избора за нов председател, който те не желаят да гласуват. Когато от ГЕРБ казват добър ден си, гледайте часовника, тъй като първо те си променят мнените и второ било първа, втора точка. Напротив, ние настоявахме, че във всички комисии и в зала приоритет номер едно е точно плащанията към българските граждани. С оглед на това, че най-вероятно отиваме към предсрочни избори, може ли сега разглеждането на пенсиите да стане заложник на политически предизборни интереси? Не би трябвало. Пенсиите на нашите родители, на нашите близки не бива да са заложник на политически интереси, а трябва да отговарят на принципите на европейската пенсионна система,
да се възстанови справедливостта на пенсионната система, защото в България пенсионната система е най-несправедливата в Европейския съюз и вие знаете защо. И ние се радваме, че БСП в тази коалиция успя да прокара по-голямата част от своите принципни виждания в програмата си предизборна за пенсионната система на България, която да е в интерес на милиони българи. Благодаря ви.